10 ноември 1989. България се събужда в нова ера. Обещанията са за демокрация, свободен пазар, европейско бъдеще. Но зад кулисите на промяната се ражда нещо друго. Бивши агенти на Държавна сигурност, борци от националния отбор, партийни функционери, всички те виждат в хаоса на прехода най-голямата възможност на живота си. Следващите 30 години ще ги превърнат в олигарси, медийни барони и наркобарони. Някои от тях ще бъдат убити по улиците на София, Амстердам и Боровец. Други ще избягат в Дубай, Белград и Цук. А трети ще седнат в парламента. Това е историята на 10 най-мрачни фигури на българския преход. Историята, която никой не иска да ви разкаже до край. Номер 1. Илия Павлов. 7 март 2003 година. 19 часа и 58 минути. Пред централата на Мултигруп на булевард Геме Димитров в София един единствен куршум калибър 7,62 мм прониква в гърдите на Илия Павлов. Сърцето му е разкъсано. Обявен е за мъртъв в Пирогов. Снайперистът е чакал зад единственото дърво на ливадата, на 56 метра от входа. Разследващите намират 15-стотинково райберче, забито в кората на дървото и скастрени клони за разчистена линия на огъня. Професионална екзекуция. Но кой е Илия Павлов? Роден през 60-та година, той създава Мултигруп, конгломерат с над 200 фирми, от газ и петрол до ЦСК и казина. Полското списание W-Prost го класира на 8-мо място сред най-богатите хора в Централна и Източна Европа с 1,5 милиарда долара. Тайната на успеха му? Първата му съпруга е дъщеря на генерал от контраразузнаването. Втората, разкрита като агент Антена на 6-то управление на ДС. Вице-президентите на Мултигруп са почти изцяло бивши офицери на Държавна сигурност. А стартовият капитал? 46 милиарда лева необезпечени кредити от ДСК през 90-та година. Павлов е убит ден след като свидетелства по делото за убийството на бившия премиер Андрей Луканов. Случаят остава неразкрит и до днес. Номер 2. Васил Божков Черепа. Ако Павлов е олигархът, който беше убит, Васил Божков е олигархът, който избяга. Познат като Черепа, Божков изгражда империя от хазарт, застраховки и футбол, около 50 фирми и десетки хиляди зависими хора. Но най-впечатляващото му притежание е друго – колекция от над 3000 тракийски артефакта. Златни венци, ритони, маски, по-голяма от тази на Националния исторически музей. Директорът на Археологическия институт я нарича «плод на иманярство». През януари 2020 всичко се срутва. Прокуратурата повдига 18 обвинения, включително за поръчване на 4 убийства. Щетите за държавата – над 500 милиона лева, но Божков вече е в Дубай. И оттам започва да публикува във Фейсбук нещо, което разтърсва политическия пейзаж. Твърдения, че е платил над 60 милиона лева подкупи на Бойко Борисов и финансовия министър Горанов. На 2 юни 2021 Министерството на финансите на САЩ го включва в списъка по закона Магнитски. Тогава най-голямата еднодневна Магнитски акция в историята. Любопитен детайл. Първото покушение срещу него е от 94-та. Взривен е мерцедесът му на път от Велинград, докато вътре са жена му и 10-годишният му син. Номер 3. Младен Михалев, Маджо, 1991 година. В търговския регистър се появява един ред, който свързва 3 от най-тъмните имена на прехода – Илия Павлов, Васил Божков и Младен Михалев, Маджо. Съосновават хазартна фирма IGM. Маджо е бивш свободностилов борец от националния отбор на МВР.
След 90-та се превръща в съосновател на СИК, застрахователна компания „Сигурност“, заедно с Маргините и легендарния Бай Миле. Разсекретена грама на американския посланник Джеймс Пардю от 2005-та директно го назовава и описва дейностите на групата. Наркотици, особено хероин, финансови измами, контрабанда, рекет и проституция. Панамските документи от 2016 разкриват, че Маджо контролира мрежа от офшорни компании, чрез които според разследване на Бивол измамва български банки с над 9 милиона евро. Когато го извикват да свидетелства за убийството на Бай Миле, Маджо пристига в съда с 15 телохранителя и казва: „Просто няма какво сензационно да ви кажа“. Днес живее в имение в швейцарския град Цук. Преживял е 3 покушения. Никога не е осъден. Номер 4. Братя Мар Гини. Красимир и Николай Маринови, големия и малкия Мар Гин, са борци, превърнати в босове. Заедно с Маджо те създават СИК, а после Интергруп, мрежа, контролираща горива, застраховки и туризъм. Средният брат Димитър е разкрит от комисията по досиетата като агент Теодоси на военното контраразузнаване. В грамата от 2009 американският посланник Уилям Ордуей ги описва директно като лидери на организирана престъпна група, замесена в трафик на хероин, измами, рекет и проституция. Но най-кървавата им глава е убийството на радиоводещия Боби Цанков. 15 гилзи насред булевард Стамболийски на 5 януари 2010. Красимир е арестуван за поръчка. Николай изчезва и не е виждан публично повече от 15 години. Резултатът? Оправдание. ВК се постановява, че показанията на главния свидетел, наркозависим, не могат да бъдат причина за осъдителна присъда. Красимир казва пред камерите: „Не може с лека ръка да се говори за убийства, все едно си говорим за времето“. Номер 5. Консио Самоковеца. 6 декември 2003. Амстердам, 15:30 часа. Константин Димитров, Самоковеца, излиза от Гранд Хотел Краснополски с топ модела Цеци Красимирова. Изстрел в тила. Пада на тротуара пред магазин за диаманти. Красимирова е ударена от рикоширал куршум в челото и оцелява. Стрелецът, холандецът Ервин Врекер, е заловен от цивилен полицай. Осъден на 15 години. Но кой поръчва убийството? Месец преди това Самоковеца се сбива с Красимир Маргин в дискотека Escape в студентски град. Масов бой с 40-50 охранители. Самоковеца е едно от 6 лица, посочени в доклад на МВР като контролиращи наркопазара в България. Контролира митнически пункт Капитан Андреево. При смъртта си се твърди, че има около 130 милиона долара в сметки в 4 държави. А когато журналисти го питат за наркотрафика, той отговаря: „Не съм наркобос, търгувам с картофи“. Номер 6. Евелин Банев Брендо. Ако Косио е хероинов бос, Евелин Банев е кокаиновият крал на Балканите. Бивш свободностилов борец, майстор на спорта. Италианската прокуратура го обвинява в трафик на до 40 тона кокаин годишно от Латинска Америка, в полза на калабрийската ндрангета. Присъдата в Милано – 20 години. Румънската – 10,5. Българската – 6. През 2013 10-годишната му дъщеря Лара е отвлечена пред дома им в Бояна. Главният прокурор Цацаров публично казва: „Отвличането е послание към Евелин Банев“. Но най-невероятният обрат идва от Швейцария. През 2022 Федералният наказателен съд осъжда самата банка Credit Suisse за пране на пари от организацията на Банев, конфискувани 19 милиона швейцарски франка. След години бягство, Банев се предава доброволно в Софийския централен затвор на 24 юни 2024. Адвокатът му лаконично съобщава:
Господин Банев се явява, за да изтърпи наказанието си. В затвора Банев е написал роман. Заглавието «Гледам душата на България». Номер 7. Алексей Петров. С рожденото име Асан Омеров. Щатен служител на Държавна сигурност, направление терор. Президент на Федерацията по карате. Доцент в УНСС. И бизнес съдружник на Бойко Борисов във фирма Будо Инвест през 90-те. Неговата Лев Инс е една от най-големите застрахователни компании в България, с пазарен дял от близо 14%. През 2010 е арестуван в операция Октопод, най-голямата антимафиотска акция на кабинета Борисов. Обвинен като лидер на престъпна група. Резултатът – пълно оправдание. И Лев Инс осъжда държавата за 82 милиона лева обезщетение. Рекорд в историята на България. Алексей Петров е преживял 3 покушения. Стрелба пред басейн «Спартак» през 2002 и гранатомет през 2015. Но накрая, на 16 август 2023, разстрелян с пушка в гориста местност в квартал Драгалевци по пътя за ресторант Воденицата. Стрелецът го е чакал в планината. Убийството остава неразкрито. Номер 8. Делян Пеевски. 14 юни 2013. В 15 минути, без обсъждане, Народното събрание избира 23-годишния депутат от ДПС за шеф на Агенция Национална сигурност. Същата вечер хиляди излизат на улицата. Въпросът «Кой?» става нарицателно. Протестите продължават 5 месеца. Делян Пеевски е може би най-токсичното име в българската политика. Медийна империя от 6 ежедневника и 80% от вестникарския печат и разпространение. Организация Репортери без граници го нарича най-скандалното въплъщение на корупцията между медии, политици и олигарси. На 2 юни 2021 Министерството на финансите на САЩ го санкционира по закона Магнитски. В документа пише: Пеевски е олигарх, който системно използва подкупи и влияние, за да се защити от обществен контрол и да упражнява контрол над ключови институции. През 2024 той поема контрола на ДПС, скъсва с основателя Ахмед Доган и продължава да е в центъра на властта. Никой не знае къде живее. Никога не пътува без конвой от бронирани джипове. Номер 9. Цветан Василев. 20 юни 2014. Петък. 12 часа на обяд. Пред клоновете на Корпоративна търговска банка се извиват опашки. Паника. За дни 20% от активите са изтеглени. БНБ поставя банката под особен надзор. Цветан Василев, човекът, който от нищото изгражда 4-та по големина банка в България, вече е извън страната. КТБ е феномен. От 1 милиард и 700 милиона активи през 2007 до 7 милиарда и 300 милиона до март 2014. Когато лицензът е отнет, одитите установяват порочни бизнес практики по кредити на стойност 3 милиарда и половина лева. Обвинителният акт е дълъг 15 000 страници, 146 престъпления, 2 милиарда и 700 милиона лева щети. Прокуратурата описва схема, при която милиардите се раздават в пликчета, турбички и чувалчета. Косвените щети – над 5 милиарда лева, 5% от БВП. 250 хиляди вложители губят достъп до парите си. Василев получава политическо убежище в Сърбия. Делото срещу него продължава повече от 10 години. Все още е на първа инстанция. Номер 10. Ахмед Доган и накрая архитектът. Ахмед Доган основава ДПС на 4 януари 1990, само 2 месеца след падането на Живков.
Партията става ключов политически играч. Без нея рядко се прави правителство. Но Доган има минало. Комисията по досиетата документира 10-томно лично досие. Той е агент САВА на първо главно управление – външното разузнаване. Вербуван като войник през 74-та, обучен за нелегален резидент в Западна Европа. През 2005-та, в шоуто на Слави, Доган казва нещо, което влиза в историята. Всяка партия си има обръч от фирми. Ако мислите, че моите възможности са по-малки от на един банкер, значи нямате реална представа за възможностите на един политик. А през 2009-та, на предизборен митинг, формулира нещо още по-директно. Аз съм инструментът във властта, който разпределя порциите на финансирането. Властта е в моите ръце. Хидроенергийният комплекс Цанков камък. Оригинална стойност 220 милиона лева. Крайна близо 650 милиона евро. Доган лично получава близо 2 милиона лева за консултантски услуги. Реалната научна работа е свършена от 4 служители за около 50 хиляди лева. Сараят в Росенец, охраняван от НСО. Незаконен вълнолом в държавни води. И протестите от лятото на 2020-та, отприщени от гумена лодка. 10 фигури. 10 истории. Но всъщност една история. През 91-та Бошков, Павлов и Маджо са съучредители на една и съща фирма. Борисов е бизнес съдружник на Алексей Петров. Пеевски и Василев са партньори по Булгартабак, преди да се скарат и КТБ да рухне. Доган дава консултантски услуги на бивш вице-президент на Кът Мултигруп. Между 1993 и 2008 над 140 поръчкови убийства. Нито една присъда срещу висш бос. Преходът не е завършил. Защото същите имена, същите модели и същите мрежи продължават да определят съдбата на България. Въпросът е: до кога?